Представяме ви една нова инициатива за книги на Умфор, нашето издателство за православна литература, която нарекохме «Книги за днес». Идеята ни е да ви припомним някои наши заглавия или да ги представим на тези, които са ги пропуснали, посветени на актуални теми от съвременния живот и състояние, както ни се струва, да предложат отговор на важни въпроси, които много хора днес си задават. Искаме да говорим за една книга всеки месец и ви каним да ни изпращате вашите мнения, коментари, въпроси, свързани с тази книга, на които заедно да търсим отговори. Като най-интересните коментари и въпроси ще публикуваме на страницата на издателството в интернет и в сайта Православие България. В този видеоматериал ще видите представени две книги. Първо, защото вече е февруари и сме закъснели с началото на поредицата, но и защото те са свързани тематично. Основна тема, с която се занимават и двамата автори, е свързана с развитието на съвременните биотехнологии. Технологиите за въздействие върху човешкия живот, в частност медицинските технологии и етичните въпроси, пред които това развитие поставя съвременния човек. И заедно с една тема, която напоследък придоби особена актуалност по повод дебатите за ратифициране на Истанбулската конвенция, въпроса за възпитанието на пола и за различната сексуална ориентация. Струва ни се важно да се изясни добре позицията на църквата по този въпрос, да се прочете, да се осмисли, да се разбере правилно, защото сред тези разгорещени дебати много често тя беше представена непълно, невярно, а в някой случай с нея и откровено се злоупотребяваше. Книгите ще бъдат представени от техните богословски редактори. Това са двама познати, обичани наши преподаватели от Богословския факултет на Великотърновския университет, доцент Димитър Поп-Маринов, преподавател по Стар Завет, и доцент Мариан Стоединов, преподавател по догматическо богословие. Книгата на митрополит Иеротей е една съобразна машина на времето или една съобразна колесница, с която се връщаме близо 27 години назад. Темите, за които разсъждава всъщност митрополита по това време, все още архимандрит Иеротей, са теми от началото на 90-те в Гърция. Част от текстовете са интервюта, част са негови коментари, рефлексии върху събития или явления от живота на гръцкото общество по това време. Друга част са по-скоро богословски размисли върху базисни проблеми. Колкото и да си мисли човек, че това е така достатъчно дълга дистанция, достатъчно голяма дистанция, 27 години почти, прочитът на текстовете показва, че нещата са актуални. Най-малко за това, защото много от проблемите са актуални. И на второ място за това, че авторът дава и се стреми да дава на първо място богословския коментар или богословското тълкование, богословското обяснение, което няма как да се изхъби във времето, което във всички случаи е актуално, точно защото е богословско, защото стъпва върху една солидна основа, солидна традиция и защото в край на краища тази традиция предполага способността е да бъде артикулирана във всяко време. Това, което може да прочетем, е още един начин да открием автора, редом с други неща, които той е писал и които изглеждат малко по-тежки за четене, каквито са православната психотерапия или краткото въведение в православната духовност. Но тук имаме едни текстове, които са, как да го кажа, много реактивни, много бързи реакции на неща, които са се случвали. Самия факт, че интервютата не търпят отлагане. Не можеш да вземеш интервю от един човек и да го публикуваш след една година. Означава, че нещата, които той изрича, са буквално директно са стигали до публиката,
в степен или в скорост възможност за времето преди Фейсбук. Неговите коментари върху кремирането на покойниците, върху евтаназията, върху достоинството на човешката личност, върху отношението към младите, към жените, към църквата изобщо. Няма как да се изкъпят във времето, няма как да кажем, че вече не са актуални, защото първо, защото тези въпроси и днес биват поставени, а второто вече го казах. Неговият богословски анализ поставя на първо място тая необходима способност да си обясним човека. Митрополитът по това време, все още архимандрит, е и професионално ангажиран с това говорене, защото той заема служба, длъжност в Атинската архиепископия, която предполага работа с младите. И във всички негови текстове виждаме такъв мисионерски мотив. Той е мотивиран да говори с младите, да говори на език, който те разбират, да коментира тяхната болка и да коментира техния свят или светоглед, или начин, по който възприемат и се хранят с този свят, който много често ги дави, не ги храни, всъщност ги кара да посегнат към други алтернативи. Една от първите тези, които той лансира, която той предлага, или които той предлага, е, че православието е реална алтернатива. То е реален лек, то е реално лечение за всичко, което днес може да бъде диагностицирано като страдание. С тази глобална перспектива на човека се срещат неродените, родените и починалите. И виждаме, че перспективата или призмата, през която църквата гледа и на едните, и на другите, и на последните, всъщност е една и съща. Перспектива, която Христос е дал. Каквото и да прочетем в тази книга, каквото и да така, на пръв поглед ретроспективно очакване да имаме към, видите ли, 90-те години в Гърция, ами те са толкова актуални тези отговори, които митрополитът дава, колкото са актуални въпросите. А онези въпроси са актуални и сега. Това е, което авторът ни дава, това, което той живее, това, което той свидетелства, и това е усещането, което книгата дава. Това е опит в едно друго общество, което се предполагаше, че ще дойде при нас. Така мога да кажа, че тази книга, първата, Свещения дар на живота, изпревари много времето, когато ние издадохме, и точно проблемите, които тя засяга днес, излизат в нашето общество с голяма сила. Така че тази книга се заслужава отново да бъде изведена в полето на вниманието на вярващия православен читател, защото тя засяга тези въпроси, които днес върват в нашето общество. Самия автор е православен свещеник, специалист в областта на свещеното писание и на етиката. И неговият особен тесен интерес е биоетиката. В тази първа книга той се занимава с въпроси, свързани с биоетиката. Втората глава е полови отношения, брак, отговорност пред завета, въпроси, които нас интересуват, сексуалната революция, бракът като завет, полисексуалност и по-нататък всичко свързано с отглеждането на децата, тяхното възпитание, аборт, нанесен към живота, как ние разбираме живота. Имаме докъде се постига нашите възможности да оценяваме какъв е живот, какво право имаме върху него. Докъде можем да стигнем с всички тези въпроси, които засягат обществото. Именно тази книга отговаря от православна гледна точка на част от тези въпроси. И накрая той в тази книга прави няколко предложения, които засягат въпроса как биват разгледани от
православна гледна точка. Православието и абортът за някои проблеми са свързани с самоубийството. Православното виждане за кремацията. Тоест, това са все въпроси, които самият автор е преживял дълбоко в себе си, задавайки ги на себе си, това е ние да търсим отговори, когато ние ги задаваме.